Здравейте! В момента се намирам в залата Иван Симеонов в град Пазарджик и до мен е треньор Пандев, който ще ни разкаже за неговия проект. Проектът се казва Силната си Киев, финансиран от Министерството на младежта и спорта, като нашия проект имаше за цел да мотивира младежите от 14 до 29 години, такъв ни е таргета, и да си поставят цели, съответно една цел за следващите 30 дни и една цел за следващата една година, които да ги имат черно на бяло написани и да знаят, че са тук в залата пред нас, да ги стимулираме, да ги гонят. И другото, което включихме в нашия проект, е един чат-бот, който може да намерите на soccertopka.eu. Чат-бота е с мои знания, работи като чат GPT. С мои знания обаче ще ви даде по-точна информация. Тоест, разработена от треньори, специалисти, които са карали всичките си знания, за да може, когато младежите имат затруднение с постигане на своите цели, да се обърнат към чат-бота, защото той се намира в джоба, и да намерят своята мотивация и своя начин да постигнат своята цел. Супер, много благодаря. Ние лично родителите ще подкрепяме тази кауза, защото лично моите двама сина тренират тук и вярвам, че за да постигнат своите цели и успехи, ще имат нужда от хора като треньора, така че благодаря ви сърдечно. Много благодаря. И аз благодаря. Здравейте! В момента се намирам в залата Иван Симеонов в град Пазарджик и до мен е треньор Пандев, който ще ни разкаже за неговия проект. Проектът се казва Силната си Киев, финансиран от Министерството на младежта и спорта, като нашия проект имаше за цел да мотивира младежите от 14 до 29 години, такъв ни е таргета, и да си поставят цели, съответно една цел за следващите 30 дни и една цел за следващата една година, които да ги имат черно на бяло написани и да знаят, че са тук в залата пред нас, да ги стимулираме, да ги гонят. И другото, което включихме в нашия проект, е един чат-бот, който може да намерите на soccertopka.eu. Чат-бота е с мои знания, работи като чат GPT. С мои знания обаче ще ви даде по-точна информация. Тоест, разработена от треньори, специалисти, които са карали всичките си знания, за да може, когато младежите имат затруднение с постигане на своите цели, да се обърнат към чат-бота, защото той се намира в джоба, и да намерят своята мотивация и своя начин да постигнат своята цел. Супер, много благодаря.